Ау, ела. Здравейте, приятели! Днеска ще бъдем на Ракия мен, втора част. Ще ми я предвижи Касян, Чарли, Танев. И ето е моята приятелка Мими, която и тя има канал. И аз също имам Ракия мен. Чакаме вече от половин час. Аз чакам от един. И охраната казва, че никъде още половин час трябва да почакаме, защото сигурно е спрял да пие по някоя студена водка. Да, или... Ладно. Така. Чакаме да дойде. Ако не дойде, ще се изнервя, ще си купила съм си книгата и ще се стръгна. Айде, чао. Довижда. Ето го Кристиян, Чарли, Танев. О, Боже! Айде, мина, припадам. Бате, Крис! Yes, cheese! Ето го там. Видяте ли го? Ето го там. Ето го там. Хора, тук се разжълнувам. Той е на стиква и Мими, може ли да ме снимаш с него? Да. Припадам, това е най-щастливия ден в живота ми, който съм имал. Гарант, трябва да вземеш селфи. Какво е това? Ракия бонус страница тогава получи. Бонус страница? Да, ще си го купих предварително. Ха-ха! Много смешно, Мариан. Много се вълнувам. Аз също така ще прекарвам. Къде е Пухо? Пухо няма да дойде. Колко не е умрял? Не, просто да е тук. Сигурно е умрял. Не е умрял, бях вчера. Ето е Ракия мен. Мили хора, имам автограф от Чарли Танев. Имам автограф от Чарли Танев. Имам автограф от Чарли Танев. И нека да отидем в концерт да разгледаме, мили приятели. Така, вау, има емоджита. Има мамуна. Суза. Има и дух. Ето, тук има много различни. Ой, даже си супер такова гърл. Така, и всякакви други. Но, нека да отидем да си купим нещо. Бургери и пица. И айде! Хора, това беше клипът за днес. Ще ви пратя снимките на Инстаграм. Има Инстаграм на Андрея. Може да подходите и чао.